9 март 2024 година, намираме се в моя роден град Сливен. Това, дами и господа, което ви показвам, е стара баня в Сливен. Центъра, идеалният център на града. Те, които разбират от архитектура, от история, ще оценят за каква постройка става въпрос. Поне аз знам, че е било баня. Каквото и да е било в миналото, сега е едно нищо. За съжаление, както виждате, няма и нищо не се случва. Сега, преди беше отворено, можеше да се влезе. Аз години не съм идвал тук. Сега е затворена. А е нещо като банята на минералните бани, която съм ви показвал многократно. Така че не е единствената баня в подобно състояние в това време. В самия център на Сливен.